Вилинската група Yo and the Boys ще участват в хип-хоп концерт, който ще се проведе тази сряда в 21 часа на сцената пред община Вилин. Хедлайнери на събитието ще са гостите от София Жлъч и Евгений Енчев, част от So Cold Crew. На 19-ти този месец в сряда на сцената пред общината ще има концерт. Нашата група от Вилинската група Yo and the Boys съвместен с Жлъч и Гена, рапери от София, и Вилинската школа по брейк Shadow Crew Junior ще направим съвместен концерт. Божидар Пардонов сподели, че от Yo and the Boys отдавна са фенове на Евгений Енчев и Жлъч и са истински щастливи, че ще делят една сцена с тях. Той благодари на организаторите от община Вилин и Сдружение Активно общество, откъдето прегръщат идеята за този съвместен летен концерт. Като чуха за този проект, който написахме, те много харесаха и хората в София много харесаха. И просто такива работи се случват доста рядко във Видин, да има нещо подобно на центъра. И все пак това са изпълнители, които са по от underground средите. В сряда вечер феновете на Yo and the Boys ще могат да чуят новият репертуар на момчетата. Имаме напълно нов сет, за разлика от сет, който изпълнихме в последния път, когато имахме участие в Вин. Направихме кавери на 5 популярни песни, една от тях е българска, на един великолепен бард, който в момента е доста нашумял. Направихме кавери на Боб Марли, Зиги, Горилас и всякакви такива популярни изпълнители, които според мен ще се вържат много добре с стила и с вайба, който ще вкарат Жлъч и Гена. И наистина много се надяваме да се получи както последния път. Ще бъде хубаво, просто елате, забавлявайте се, послушайте малко хубава музика, качествен български рап, качествена българска музика, насладете се на малките от Shadow Crew, които са уникални, и просто усмихвайте. А вие всички спяхте, само тя, само тя, само тя бе.